Здравейте всички! Аз съм Боби и това е мап от новия Operation Vanguard, който излезна днес. Всъщност се събудих сутринта и видях, че има нов Operation. Много се зарадвах първоначално и за терористите. Но дали си заслужава? Сега в този клип ще ви кажа абсолютно всичко за Operation-а. Плюс това гледах и клипове на други хора. Също на един-двама пичовето само толкова клипове имаш всъщност в нета. Но това ми беше абсолютно достатъчно да си направя за сам изводите за новия мап. По този мешава пе, аз въобще съджам в сервера. Това е нов мап. Този Operation, нали? Това е нов мап. Казва се Базар. Базар е този мап. Също този мап ми харесва доста. Този мап е як. Други мапове, които има в Operation са Back Alley, който са заложници. И не ми харесва чак толкова много. Season, който също е много добър мап. Има гощо от CSORS, подобрен сега тук. Season е добър мап, да. Но тук само Season е този, който гледат в момента ми харесват. Другите лично на мен не ми харесват. Този там... Как ми беше името? Workout. Той е пак с заложници. О, ето го и Влади, сега ще се включи и той. Та, това е този мап, за който ви говорих. Днес сутринта играхме този мап, каза се Workout, с заложници. Ужасен е, този мап е ужасен, въобще не е балансиран. Дори един отбор е съвсем леко по-запознат с мапа от вас, съвсем леко да знае малко повече ъглите, които са всъщност ужасни ъглите на този мап. Реално, вижте къде контратерористите трябва пресечат ето тази линия, че да сложат заложниците. Вие трябва да гледате само единствено тук можете реално да гледате абсолютно всяка от къща видеото. Тук ако седите, мога ви минат отзаде. Просто вижте за колко време могат да минат тук. Аз съм контратерорист със заложник! Уху! Смок тук, минавам за една секунда, бам, печена. Гениално. Влади, да ти обясня ли за новия Operation? Обясни ми! Влади, между тук, що се връща от Даскал и няма никаква идея за какво става просто. Но аз имам идея. Аз имам идея. И, Влади, трябва да дадем 5 евро за новите 44 мисии. Които може да изпълняваме само по 2 мисии на седмица. Което го сметнах, това са 22 седмици, което знаеш колко време е това? Около 5 месеца. За да изпълниш абсолютно всички мисии. Да, първоначално си казваш, 2 мисии на седмица, ще ги изпълня скоро. Но считаме около 5 месеца. Но има добра новина, може да изпълняваш повече мисии, Влади. Като си купиш допълнително Mission Pack, който струва 2,50 евро, Влади. Още по-добра новина. Има още един Operation Mission. Още един Mission Pack. Има още два Mission Pack-а. Обязательно можеш да вкараш 10 евро за новия Operation. Знаеш коя е по-хубавата новина? Най-хубавата новина. Не, аз не съм го купил. Това е най-хубавата новина, всъщност, но не е това новина. Най-хубавата новина е, Влади, че повечето от дроповете от мисиите всъщност са ти кейсове, Vanguard кейсове. Които и двамата знаем, че след една седмица ще струват около 3-4 цента. Та общо взето, Valve, да го духте. Трябва да дадем 10 евро, за общо взето 10 евро за новия Operation, за да му съсудим на макс. Мокния букук. Да играем новите мисии, които трябва да си платим, нали, за тях. Повечето от тях, нали? Също така му играем маповете в casual, в competitive, без да плащаме, което е много добре. Радвам се, браво, поне това сте го направили, как се трябва. Не е нужда да ви даме пари за това. Та, повечето дропове са някакви кейсове, които ще струват 30 цента, както казах, съвсем скоро, сега в момента се е нещо. Скинове? Има скинове, да, има скинове. Страхотни са скиновете и двамата знаем колко е як шанса ти се падне хубав скин. Ясно. Не бихте очаквали да кажа нещо лошо за CSGO, обаче ето клип, който казва нещо лошо за CSGO. Самата игра струва 11 евро и ние трябва да дадем 10 евро сериозно за новия Operation, което е ужасно. Аз не знам даже мап. Сука, блядь, я ем хуйм кошти бе, сука. Понимаю, понимаю. Това мап играх в стримта и паднахме на копеле. В смисъл, като контратерористи... Реално имаш 3 места, от които да дойдеш, от които могат да те гледат като на копеле ти е бъд майката. Като ти... Unrecognized още. Почти никъде. Catwalk-а. Само ти кажа, като минеш през Catwalk, абсолютно никъде друга не могат да те видят. В смисъл...
буквално си ходиш 20 секунди през кетвалк. А. Да, и то е заграденото всякъде. И от никъде не могат да те стрелят, докато само отпред. What the fuck? А, бе. Да, ужасен е този мап. Season играх с Денис. Season е добър. Season. И Back Alley, който го показах малко в клипа. А не, не Back Alley. Back Alley е ужасен. Този... как беше? Базар. Базар е як всъщност. Базар ми харесва. Базар. Базар. Базарът ми е много по-жалък от Operation-а ти. И... да. Човек, са аз не мога разбера то Operation. Струва ли си или не? Не. Защото съм на 10 и... Мой играм маповете, човек. Мой играм безплатно. Другото, което е... друго, което е, не знам какво. Мислите са ми за нищо, защото реално не ми трябва тъпи кейсове, човек. Аз мога си ги купа от маркета, ако искам. Ако искам, мога си купа тъпите кейсове от маркета, човек. Е, другите се паднат, сещаш се. Да, другите се паднат безплатно. Уху. Има разлика. Тук всичките са силвър едно, човек. Сега пак ще ме банат. А то мислих, че АФК. Окей, направих малко килове. Аз ще взема заложника, вие се убивате, става. Аз ги избих обзето. Да. Та... не знам какво ще кажеш за този мап, ти току-що виждаш Operation-а. Виж, много е хубав, много цветен. Какво толкова може да се обърка в компетитив на този мап? Това буквално е най-циганския мап, който съм играл. Забележи сега, забележи сега. От тук, ако смокнем тази част, кой ще спре да си сложи заложника, човек? Кой ще спре? Никой. Аз си мислех, че ето чак до, тук до спална трябва да ги закараме заложниците. И аз не е някакво такова, да, защото нали зелено виждам, да, а то до сино трябва. И, и да, си викам... Да, значи няма какъв е смисъл от зада на мапа, абсолютно никакъв смисъл. Да, и си викам, окей, това е добре измислено нали до края. И аз такъв като терорист съм застанал най-вкрая на мапа и он занесе заложника и загубих ми мапа. Това е рунда. Много тъпо. Иначе мисля самия дизайн на мапа, сеща се. Ага. Готино е направим. Ама самия лейаут. Оу. В смисъл не ми харесва още. Еми... Нямам човек. Това е много, много яко Operation. Просто този клип го правя, за да предупреда хората да не си дадат парите. Не мисля, че си заслужава. Поне значката е яка ли? Не знам. Мен... О, шит, виж яка е! Това е новата значка, някакви пичове има тук. Да, да, виждам. Яка? Не знам, не ми изглежда кой знае какво, в смисъл. Как изкамал някой на тази значка? Да. Не бих платил да взема. Това е много тъпо, че е 5 евро, човек, разбираш ли? Ако беше 2 евро и нямаше допълнителни пакове, окей, супер. Ама, лимитирани са ни мисиите, трябва да плащаме за допълнителни мишан пакове. Това са абсолютните глупости, човек. И колко две мисии на седмица имаш право? Две мисии на седмица имаш право. Освен ако не си купиш другите мишън пакове и ще имаш 4 мисии на седмица. О, с две повече. Две повече. Йо, тя са луди. И пак знаеш колко мисии ще отнемат, за да финишираш единия мишън пак? В смисъл безплатни, примерно единия. Мисля, че се досещам. В смисъл... Доста време ще потра като цяло. Месец и... Месец и една седмица, месец и една или две седмици, за да приключиш всичките мисии. Само от един мишън пак. Ако купиш всички други мишън пакове. Ага. Ако купиш всички мишън пакове, ще отнеме около 4 месеца, за да ги минеш всичките. Ако не купиш нито едно, за да минеш само двата, ще отнеме 5 месеца. Хм. Горе-долу, даже може би малко повече. Че сега ще пробвам едно нещо на този мап. Беше ме в момента? Чекай ще гледам. Просто мини от дясната страна и печелиш. Не има един пред тебе, тук също може да спре. Най-явно да спре. На дръжка кръвата, аз нямаш какво също. Гей са нашия. Дали нашия ще успее да сложи заложника? Да видим, дами господа. Да заложи заложника. Да заложи заложника. В заложната къща, давай. Терористът дали ще го опази? Той знае къде обаче. Да, той знае къде ще някой му подсказва. Той чу флаша вече. Ход срещу е Фокс! Какво ще стане? Oh shit.
Чуват се. Не го видя. Обаче ние печелиме! Обаче ние печелиме! Ние печелиме! Рект! Видяхте ли? Рект! Дори на такава позиция не можа да го убие, ние печелиме. Това е... Това е гавра, че. Това ма, бата, е пълна простотия. Това е пълна простотия. Аре в кафенето, ела при мен, тук на Мидов. Че, на Мидов в кафенето? Да, ела. Еме, че, че еме. Е, аз взем кафе, че. А? О! Какво? Starbucks. Какво? Трябва да дадем допълнително пари, за да си вземем и кафето от мапа. Моля, виждиш? Fuck this coffee. Oh. Аз нямам толкова пари. Вима един ще ще те уби от дясно, ма. Аз го спрям. Аре ги знесем си помен, човек. Да, човек. Ще покажа още един два мапа. Да, аз искам да видя всичките мапове, бъде го. Защото може да има мапове, които си заслужават. Season си заслужава и този другия... Пак ми се прави, базар. Тези двама са мапове. И да се върнем като сме на друг мап, дами и господа. Дадахме ви инфото за Operation, просто сега ще разбиваме някои от маповете и ще се върнем. Така, ето ни обратно. Фиграт. Та да, сега ще играем с ботове, за да ви покажем този мап, базар, който всъщност ми харесва. Къде си, обаче? А. Айде сега. Няма знам, се прилича на един мап от Call of Duty, но не знам точно кой мап беше. А, да. Колко глави нацепих там, бе? Ами сръщиха куршумите. Много се трудно. Holy shit, holy shit. Holy shit. Плашкам. Oh my god, ние ги бихме без да заложим бомбата. Оу, фак, дали можахме да заложим бомбата. Бомбсайт АТО е подобен на Мираж. На бето на Мираж. Ела на бето да го видим. На бето? Не е хубаво. Мисля, някакът няма много ботове. Защо всички те ще са на бето. Верно. О, тук е. Нещо тук се конектва. О, не. О, what? Буквално всички дойдоха на бето сега, ако ще вземем друга бота. Аз лоткам. Окей. Okay. Дай да отидем на Апро, поне да видим. Те ще паза по-ма. Ааа, гледка му бил, бе! Окей, okay, сега ще ви покажа АТО. Момент. Как му бил, чек? Ето го, бомбсайт А, дами и господа. Подобен на бето на Мираж, можете да се качите тук и да се каширате. Тук има каширане. Тук някой може, предполагам, да ви бусне горе. Тук сигурно могат да ви буснат, не знам да съм пробвал, но сигурно може да се бусне тук. Най-вероятно. О! Абе, тия ми е бот майката, бе! Само съм също няколко бота. Ти как са станали интересно между бомбата и на кросфайна? Да, мапа, той е не мога... Да мога му свикна още. Някакъв много... What? Дори не го видях, човек, да беше като нинджа. Адам ми размаза глава. Да, пробваме заложим. Да. Къде ще ходим? А? О, да, да. Сега ако всички са на асет, бекваме от има. Аз ще флашам, човек. Че ще пробваме тактически флаш. Да, от тука може. О, флашнай. То няма нещо. Пушнай от. Трябва да заложим бомба, да видим как ще се държат ботовете. Има снайпер тук. Няма. Да. Зови. Това определено е като на Мираж, да, точно на Мираж. Ела как ние е тук да пробваме някакъв, едната това. О, че ми се ела виж. О. Е тука. Няма кължи. А, нямаме, дева. Фак. Е, пребани сме. Но е тук има място, сега ще го. Значи би трябвало да стане, да. Е тука. Деца ма свъгала. Окей, бихме ги. Дай сега на Б да отидем. Да разгледам на мапа, човек, интересно не да. После ще покажем Back LA, сигурно. Който би трябвало повече от вас да го знаете, ако сте играли CS 1.6. Той е много стар мап, той е... Той е много стар, той е носталгия стар. По-стар от Dust 2. Това е бомбсайт Б. Мисля, чисто, може да заложим. Вау, най-накрая бутлата ги няма. Бето, не знам на какво ми прича лейаут, е някакъв много е странен. Ще смолк на каквото и да е. Че ви е англите, където има. Значи тука мога да дойдат, тука...
Тук има каше, ето тука. Не, тук има снайпер спот. Тук има циганско. Тук не мога да пушнеш. Има циганско, виж. Ебе циганско. Е, кичен ли? Виж циганско къде е. Аз не мога да тук. А да, циганско. Има циганско. Значи те от тука мога да дотрея, но от там и от там. Само, опа! Има 4 места също, с които да... О, мага дойдох от най-ляво. Продавя да се. А, не, три места. Три места, от които могат да дойдат. Три места, значи от тука, от ама, там. Ама всичките им са някакви затворени. В смисъл, усеща се, като се покажат, веднага ги виждам. Нямат прикрити много. Дай ято пак, дай ято искам да свана. Ато е някакво по-възможно за сититата да го хванат. Към наша Ели. Че да ги флошна от тука, так. Тука скайбокса е доста голям, така като голям. Вероятно пак е свободно, явно. Да. Окей. То път ги нацелвам на боксът. Скиви, какво място има е тук? Всичко на бето от тука. Виж ме. Тук е по-конфузно, човек. Ага. Има доста места. АВП има. Пъти има. Ботмарк. Ботмарк. Само един то на АВП-то. Аз губих то АВП-то. Аз не можах да го оцеля да е. А, убило. Да, дай ми го след малко ще се върнем с друг мап. Да. Ето ни, това е Дефасад. Много мап от Operation-а. Къде ще ходим първо? Да, Ято. Ато. Че ще минуто? Не знам пътищата към Ато. Да, значи това е дългия път явно. Или къси е басово майката. Нямам никаква идея. Има много пътища на дома. Има много места. Тука мони разстрелят на куче, човек. Да, ако дойдем от тук, аз другите пъти се не ги знам. Тук има толкова много места. О, има тако! Нюкпант. Къде? Зад, ело. Аха, виж, да, виж. Тук, да. Тук също има буст под горе, както гледам. А, може да се качи един тук. Може тук отгоре някой седи. Те гледа отзад. Ще ни дойдат отгоре. Видя ги. Ей, тия патрони. Има един куршум само. 7. Но тук има... Не знам, много странен този мап. Поне това да си... е... Странен е. Дай да ходим бето. Бето... Тук ми мяза леко на това, на... На Мираж. Тук е Саут. О май гад. Окей, дори не можахме един бето. Значи това беха две глави през един човек и убих един откаран. Окей, дай пак отидем на бето. Аз ще ги флашна или нещо такова. Как да ги разкараме без да ги убиваме? Не, те са щанато. Ясно бе. Да, но. Да. Значи ботовете не са програмирани за тези мапове, все още не са интегрирани с маповете и всички отидат на едно място. А трябва. Окей, чисто. Трябва да се разделят ботовете. Аз ще смокна явно гараж дор, не я знам. Аз смокна тази врата. Добре. Има две или три места, от които му виж, горе има някакъв прозорец, виж го. Ски, ето. Ага, да. Е, от тука едва ли има мога да се босне някой, ако не, може да се може. Не, виж, че от тук... Не, може да се босне. От тук терориста, някой терорист може да се качи. Да, може. Може плантнеш също. А, дай това не е лоша идея, също ще замисля. Ама някакъв кава... Тук дразни... е много свободно място на този бомб, тази сега. Ама се дразна, че във въртите не мога да използвам. А! Тук не мога да стана на това, гле. На кое? На гараж въртите. Падам. И така са го направили явно. Да, не става. Не става. Обаче мога играеш стълби. Стълби също са добро място, ски виждам. Стълби е на оферта. Оп. То обзавежда. Ще играм срещу ботове, само за да ви покажа маповете, не знаю. Ага. Това пента ли беше? Да.
Да. Окей, сега като към те терористи е минимум, ако искаш. Да. Обаче не мога ги контролирам така. Аз ще взема бот Джош. Не, не мога. Е, кюни ги всичките лати. Добре, кюна ги, сега ще пробваме като контр-тролисти на този мап. Победа за полицайите. Само за победа. Добре, видим колко време няма да стигна до А, например. Тази врата не може да се използва. Добре, Ато, откъде може да се пази? Тук... Тук мой игрек става П. Отвънка. Тук може да се гледа от балкон. Това би трябва да е балкон, нещо такова. Нещо такова. Upper catwalk. О, те ни натиграха, е, бето. Upstairs е това място. Bridge. Office. Middle. T-stairs. Middle. Сега пробваме да видим дали ще мога да вземем бомб сега. Ninja Diffuse. Окей, издехме бомб сега. Ninja Diffuse. Добре, пробваме бето. Мхм. Те са сана сигурно, но. И трябва саната. Така. Аз ще мина отдолу, бе. През мидъл минам към бе. Добре. Пра мито ей. Мито би. О, те ще са бето, човек. Ще мога да мина в гръб. Ти рам. Те рампа са. И тук може да има. Няма никой. Окей. Може да нямам никаква идея как да, как да вземем бомбсайда, човек. Някак много е... Много е свободно, слеш се. Да. Се едно влизаш в асалт в сградата. Да, се едно... Точно ще я кажа, че едно влизаш в асалт, защото буквално това е някакъв гараж. И буквално всяка е мотия път, майка. Много места има трябва да те... Много места има да трябва да гледаш и да пазиш. И е някакво странно. Има mid doors. За АВП може да се... Да се ага. Това е добре, че има мидъл, да е повече на кой няма ти главен мидъл. Не, има. Почти всички маха имат мидъл. Говоря като главен мидъл. Мидъл, който си е мидъл, тук що някакъв ми е ба майката бат. Ще взема бот мат. Мат харди. Те ботовете доста ромбат на някъде. Да, но е топ. Поне разбрахме, че всички врати тук са безсмислени. А той ли си къде си? Не, някакъв е в офис. А, да, това имам къв ужас. А, да? Тук са. Ба, тук има стоби, бе. Окей. Та да, това ще бъде този мап, след малко ще пробваме друг мап. Който да го покажем. И да, се видим на следващия мап. Да, това е другия мап, Демаркис. Дай ми бето първо. Бето? Бето ми изглежда много яко. Има отворен тази човек. Скиви бето как слиза. Влизаш в подлеза. Ушит. И реално за да заложат, просто ме ми правиш кросфайер от тази от другата страна. Е така на поти... Е така ми правиш кросфайер. Поти хит на стратегията им правим. Да, красава. И просто нека дойдат. О, но там са, едната са. Те не са тука. Ела тука, или ще мишна. Да, ще мина там, ще ги кросфайер, но. Добре, да, ще сна мапа. Също няма ги кросфайер, но аз. Не знам откъде минавам въобще, всъщност. Залагат. Няма никакъв откъде минавам. Това трябва да е тест пауна или нещо така? Абе, не е тест пауна, но. Не, там не бях аз. А, това е терорист. Окей. Той защо има ли терористски мап?
А то къде е въобще всъщност? Не знам, човек. Къде е самата бомба въобще? What? What? Къде се залага? Аааа! Ето като горе на улицата. What? Ще имаш игра? Да, ще имам. О, убихме ботове. Добре, ато е много най-открито. Ато е най-открито място. Виж колко е открито просто. Просто погледни. Това не е много добре да е толкова, да е, да е толкова открито. Аз честно казано бих заложил на бето, ако мога да го взема с някакво гранат. Да. Реалто. Да, да. Да, виж какво е, човек. Само АВП ми трябва тук. Само АВП, те могат да ми дадат, само от тук могат да дадат. А, не, от мидъл. Ебе, мидъл отзад. О, лагна ме. Окей. Те всички са на мидъл. На терористите пушнат от мидъл, тук е... О, бих го през стената. Има лоу бенк тук на тази стена, това е яко. Тук бекна назад. Не дай го това по-пен. Ама да. Ама ви слушаха ми куршумите. Слушаха ми куршумите, човек, ти ще го убия. Мейт. Окей, сега ще рунче минем тревиш само последно да видим сега като контратревиш още нещо. Аз ще мина през мидъл. Аз ще мина ато... към мидъл. Мидъл е много имбаво място. Поне знам откъде мога се лобенга тук. Поне има лобенг тук, да. А, има го това. Мога да дойде да видиш, има го тага на Overpass, където беше. Мога да дойде при мен да видиш. Кой так? Е, тук. Скиш ли го? Ето го има на Overpass в един от това. Тунелите. Така, не знам. Ааа, да, стих си, стих си. Макриш, то ми е ядосана. То ти е ядосан, да. Ще ме убие то. Ма ти е ядосан я бот. Запетих за нищо. Мухтам скача на таблица. Па къде? А, тука му... Ето. Не мога скача на таблица. Ага, сме да го. Това мап е много такъв идея дам. Не мисля, че е добър за компетитив този мап. Зависи как се играе. Фън, да, бре, аре минем терористи. Аре. Окей. Okay. Ще пробваме, нали господа? Тежко МБ. Мхм. За бето дали Негев ще проработи? Ще видим. Негев винаги работи. Как стигам най-добре за БП? Значи терористите имат Тардис. А, ето тук стигам до Безвен. О, бето доста... О, те отгоре идват. О, сейчас просто им влизам тук без никакъв проблем и се занимавам с тях. Може да ложиш. Бомбата не е в тебе, да също. А-а-а. Воу, един от дясно. И ротейшена тук е доста бърз от АДБ, всъщност. Верно. Те ме стрелят това, а, там. Къде е? Нека е горе, дай заложим бомбата. Тук на бето, като заложиш бомба, също пазенето е елементарно според мен. Мисля, ти се става за топ. Видях откъде могат и дойдат, откъде не. Само от две страни могат и дойдат на бето. Mm-hmm. Което е много... Мога да има, мога да има един човек, дед просто да ромва, сеш си. Да, или да гледа отгоре нещо такова. Да. Мисля, на бето, ако се заложи бомбата... ОМГ! През стена. На мен ми спича не през стена. Отгоре. Как да, отгоре? То не беше през... То не изписа, че е през стена, но аз буквално стрелям в земята, човек, и видих. Значи има веднага лоубенг ситуация. Не пробвам едната. Аз минавам отдолу. Да, аз тука по-ръсите. Да, тук много зуб. Виж, виж тука, тука, като си терорист по релсите, се опиташ да скачиш. Нямаш абсолютно никакво предимство, защото те са над тебе, виж, бота ме изнесе.
Вижте са, над мене имат контратрористи, е бати предимството човек. Ммм. Защото имат тъгъл, сеш си. А то ще имат гугъла. Oh, fuck, what? What? Какво ми става? Да. А то е по-трудно за взимане от бето, поне така ми изглежда. Ммм, защото имат тъгъл. Ммм. А, зависи. Ако те пикнат първи би трябвало да мога ги бия. Защото... Но смисъл, те имат... АВП трябва да има. Те са там преди нас. АВП. Те са там преди нас, обаче ако пикнат първи, ще ги изнесем. Бот пат отиде в някакъв ъгъл, тук що. Е, тук ми някакво място е са го блокирали, не мога да се кажа там. Може би с причина. Да, не мога да се кажа там. Блок ме не съм това. Тук имаш едно момент, ми изглежда, че мога да се качиш горе. Къде задължа? Ой, е, бето. Да, има, има стълба, има стълба. И пак с предимство, като се качиш през стълбата. Пак с предимство тия. Но гън. После кажа... Трябва, трябва да... Чай, тук мога да... Тук мога да поплашвам хубаво. Иначе като терорист има някои добри места това, както гледам. Мога да го смокна така от тук, да смокна... Нищо. След нищо. Тук смоковете са ти полезни само за мидъла, като се замисля. И за тия врати тук. Това от тия да места. Ма ще пробвам просто бета. Добре, еми... Бета още един път и ще сменим мапа. Да. Back LA ще пуснем. Да го видим. Банана! Т-рамп се казва там, аз много странно. Т-рамп, рампи. Scaffolding, Ali, what? Омага си са тука. Те ни метнаха в една граната. Обаче като замисля, мога да ги смолкна и просто си слезна долу и заложа бомбата. А. На. Не, това мапа не ви се става. Това е леко опи, защото грейса. Аз рано го смолквам това. И те мога да и смолк тука. Да, и те мога да от само тази страна. Гре, е, това е. Това е. Добре, ще се видим на следващия мап. Така, мето ни на Back LA. Мхм. Така, този мап дали ще бъде як бъде. Дали ще бъде като FN6. Аз съм абсолютно всичко на този мап. Така, мето го един заложник, къде е тук. Кухня. Кухня е това? Не, вендинг машин се казва там, е много странно. Мен причина кухня. Да речем, че кухня това. Ай, тук се качваш горе, седиш си на тераската лате. Да, всичко е тука, бе. Има врата. Някой то гнусен вент. Някой другия гнусен вент. Не мога да се пиша отдолу. О, what? Взех един заложник. А, аз се разхождам из мапа, а ти си кефа те. И другия. Другия видях къде. Не му дай, аз си имам спавен. Наш пази един заложен. Те вече ще вземат това рунто вече. Няма. Ще го вземат. Фокусиран съм на, в игра с ботове. А, what? Взеха го. Трябва да пазим заложниците. Това е ембер. Тук да видим дали можем да ги опазваме. Аз съм на един и на другия. Yep. Ти на кой заложник си? Аз съм на малки. Кой е малки? Това на тераската с стълбата. Да, да решим, че този е малки. Този тук трябва да е голям иначе. Тук мене мога ми дойдат доста места всъщност. Мисля технически ако съм вътре в стаята мога да дойдат две места. Едно да уче вадно и мога да се чуем. Дюку-дюку, окей, ху-ху! Питаха се вземат един заложник. Nope. Мисля то да вземе някой хостич, че да ни бие. Еме то заложник не съм го показвам. Стоп, стоп, стоп.
какви за тога? Къде е другия заложник въобще, бе, човек? Къде е другия заложник? Е тук, а? Долу. Не. Къде е? Е, ти също друг са. Как къде? Почти. Почти следим също друг. Не е вярно. Не, казаха да видим. Очек не е вярно. А, ето го бе това. Аз мисля, че е горе в стаичката. Не, мисля, че тия заложници не се пазят чак толкова трудно, като замисля, дори може да се... Гле, примерно аз седа тука, паза за тебе и ти сидиш тук и гледаш другата врата. Е, го гледай се, кросфайр. Само да от тука. Отгоре са. Слизам. Не знам защо се качва там. Не всички отгоре може лесно да... Ако вземат нашия заложник, да отидем да убием този, да взел другия заложник. Ще вземат другия. Ще го обайна. Окей. Значи тия врати се цепиш. Може да се чупиш. Може да чупиш вратите, така ги си. Значи се къдва в токсик на нюк. Да. Това е много добро. Още един рунд като терористи ще минем контр терористи и ще взимат заложниците. Да. Още това е абсолютно цялостно ревю на нови Operation, на новите мапа на Operation по-скоро. На самия Operation, ако някой ми го купим, мъса, но иначе аз нямам пари. Някой ти го купи, ма. Това ме този почна ме стрелваш, преди се появя човек, бати ботъл лудя. Ахак. Това пък тъмън ме омага спална, един другия бот и мелония ме уби. Добре, само ти си. Ооо! Бот Дъстин, добре, минаваме към те терористи. Мина. Не. Не мина. What? Що не мина с Сити? Ча. Ще се занимава с глупости, че. Окей, ти си мъртв обаче. Този едно ще се опитам без тея. Това е... някакво място. Ще взема към някакво друго място. Забрезвам в друго място. Където има терорист. Сега ще ти обясна. Значи, тук ако тръгнеш надолу и стана дясно, директно дясно, ти е единия хостич. Знам. И той е също от тебе. Те пази заложника. Сега. Просто ще вземеш и други. Директно вляво. На това място, на това място ще можеш да опазиш и двете места, ако те знаят си правя, но... Виж да ти се оръжаш друго. Трябва да се скриеш точно. Аз не му видях оръжието между другото. Значи е от... А, ще пробвам от тука. Не, от тука. Е от тука. Аз ще си мина от тука, вата. Е от тука мога да се сава педа ги начакаш, ако ти ръшкат. Има горе място за качване. Е, това място за, горе за качване, не знам за какво може да ти е полезно, освен ако си... Е, тука има Windows, ела виж Windows. Кой не го знаеш? Къде бе, горе ли? Те тука мога ръчнат през прозорите, ние да ги насереме, его. Само един остана. Дришто ли това? Сериозно ли то с АВП ме чакаше? Въобще, как седи с АВП на такъв? Ой го. Wow. Това е бот, човек. Какво такош? Не, той те програмира ботовете. Какво си е мислил, човек, като ги програмира се? Никаква идея. Обаче аз трябва да взема заложник, защото... Туку-дуку, айке, ху-ху! Това няма какво толкова да показваме като стратегия или нещо, като ъгли и такива неща просто... Да, повечето от вас могат да се уиграе това, но така че няма кой знае какво му бъде покрано. Ей, това не моля да го стреля пръстена? Може да сгубих то пръстена. Мене аз говоря от Long Range. Е, от Long Range, да. Ево. Ninja Rescue. Ninja Rescue. Он горе ли? Да, заедно. О, паднах като не от матрицата, човек. Какъв шорт кът си направих? I need your love.
Яскам да рискам, яскам да рискам. Гледай сега, дъл риск! Бум! Почти виж на клипа какво направих на бота. Почти виж какво направих на бота на клипа, чек. Оле, окей, последния рунд и минаваме на Season и приключваме. Гар, че Season го знам сигурно. Season повечето да го знат. Там ще си играем само единия сайт. Ще мина през вентове. Окей, убихаме. Ома га ръшнаха ми, човек! Ръшнаха ти. А, бати ръшко. Уааааа! Убихаме със всеки възможен бот, без бот тим. Майде бот тим. Споко. Бот тим. Гледай са най-пръкия път. От тука. Чай са. Аааа, кива ще са. Вау, забрай го. Айо. Его най-пръкия път. Ами тука просто си отиваш база и това е. GG. И тук отново терористите не знам къде могат да ме спрат. Мисля, тука мога да се кашират, разбирам. Дали могат да ме превърнат на това. Да, ще се видим на следващия мап, Season. И приключвам. Да. Та, така. Това е Season, да, първо лато да го покажем. Не, какво? Аз нищо не правя. Да. Та това е Season. Това е Season. Това е новия сезон. Я, ела кликни тука. Ще покажа един бутспот. Не, няма, има кръжен също. Ето тук, ето тук. Ето тук някой може да ви клекне. Да, да си представям, че някой ми е клекнал тука. Чувай ми е клекнал и има кръжен. Я съм върху него. И просто мога да се кача ето тука. Това е новия бутспот, ето тука. Не, аз мога да се кача, гледай се, гледай се. Това, не го видях, ядай пак. Чит сервера лагва, че. Сервера лагва сигурно, да. Заби ли ти? Да. А, да, ето че са лагва. Ей, че са лагва. Има, виж, какво място има ново. Можеш по ъглите на това да се движиш. Ааа, това не го знах. The fuck? Яко? Това е яко. Значи, то имаш едно място на тук, където има такива ъгли, да може да се движиш. Към бето. Къде? Тук не? Не, лава. И тук виж, можеш. Къде е това? И тук мисля, че можеш надолу. Не, тук не можеш надолу. Та... Това е бето. Да, това е за това, беше. За това майнес това. Това е бето. Маски да. Тук има много яки места, на които терористите могат да пазят и към те терористите да... Да, има много колони, има да джукваш, при нова е так. От тука, от тука, от тука някакво такова минаваше, оп, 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 къде съм, оп. Так, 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 так. Да, защо мога да се биете. Тук обещето един смок, ето тука. Дори два смока да метнете, дори три смока да метнете, пак мога да от едно място. Защото има четири места, от които мога да същите контртерористи. Season са си го знам, тото ма. Къде Season е интересен мап, дори няма грам с ботове. Можете да го пробвате в компетитив. Северна Америка играят много това мап. Да. Нещо като Dust 2-то на Северна Америка е това. И е тази мръсна вратарът не мога да се отваря никога. Даже и на новия не го отваря. Това е Season, но новата му версия. Тук отгоре момента е смолкове. Преди тази част тук. Не смолквате мидъл, това е мидъл. Е, това е мършевата вратача, окей. АВП можете да добре да такова такова. Гадната врата, чеки. Тук също мидъл е много по-яко от предишния мидъл, знаеш това? Защо? Примерно АВП-то седи там и ме чака, знаеш се? Да. Смоквам, и ето случайно смоквам, примерно да речем. Смоквам тука, минавам му, заставам му тука, виж. АВП-то... Не, АВП-то ли е там в края? Виждиш? И тук имаш прикритие. Трябва да се усети човек, да видиш. Тук имаш прикритие. Обаче той не може да те види, ако се доближиш до него, виж. Ти тук мога да дойдеш до него. До такова разстояние без това се види. Който е доста добре? Моя човек, моя. Е така приема. Застани на без пота, застани на без пота. Как ще смокам, ти къде са? А, ме е метнал. Че е. Ема къде ще смокам, ще стоя. Къде смокнеш? Секунда, сега ще покажа. Къде си? Ти ли мидъл? Аз съм... Мидъл съм. Окей, гледай са.
Успях? Какво трябва да имам? Ево. Виж. Чай, а... Ела, гледай сам. Застри на АВП спот тук. Ела. Ето тук при мен, деца маса, деца маса също. Ето тук застри, се носи АВП. Ммм. Гледай сам. Така, аз просто мога да излезам. Не, не, стой, стой си на АВП-то, стой си на АВП-то. Стой си на АВП-то, нали там чека? Да. АВП-то е там. Нещо да забелязваш, ненормално. БАМ! Вижда, между то... Гледай там, гледай там, гледай там. Виж се, виж се, виж се. Гледай се. А, омага! Бъг! Вижда, забелязваш? Бъг! Мално. И аз просто мога е така, смисъл, как си си тука, бата? Я, я на лобенги тук, къде може. Я... Става ли? Мисля, не става. Я стоя там, я пак се... Чекай. Чекай да умра, стой да пробваме пак. Да, поп гранейт. Да, пак. Просто си взема АВП са този път. Да, си взема АВП. Я ще го изиграме това. Да видим. Ще я пробваме. Я пробвай да застанеш там на мидела зад това. Смолка има всичко има поне. Чай, къде беше върши това, къде беше се? Мидел. Да видим дали ще стане. Аз съм тука. Сега аз съм към държавист. Видим дали ще стане. Дали мога ми излезеш някакво такова. Смокни си тука мидел. Чай си. Ама аз няма ти кога, няма ти кажа кога ще смок. Добре. Добре. Мога е така да направя. Всеки случай. И... Я застрени ли има лоубенгон, там ли си? Не. Може, обаче трябва да ти се показва ръката. Тя като ти се показва ръката и такова ви те убива много странно. Ради това е бък, който тук що намерихме на място. Така че пълно са воло фикс да. И това е целият клип, всички мапове, ревю, целият вангард ви показахме, дано да ви е харесало. И ще видиме скоро сигурно, сигурно ще видим доста скоро. Да, един компетитив матч. Защото ще играем срещу iBuyPower. Срещу iBuyPower ще играем, така ще заложите на нас. И това е всичко. Айде, чао. Чао.